Елджимири. Трима веднага в черно-бяло около него. Цунами с центриране. Рикардиньо с глава. Страхотно спасяване на Динко Коркаш. Рикардиньо трябваше да насочи по-добре топката, защото той я прати той. Рикардиньо трябваше да насочи по-добре топката, защото той я прати точно там, където бе Динко Коркаш, в средата на вратата. Да, трябваше сериозен рефлекс.